Днес можем да разгледаме един модел на Еко. Моделът е CS3510 ES. Машината е с малък двигател, не е оборудвана с автоматичен смукач и се управлява съвсем ръчно, като повечето стандартни машини. Кашона, както виждаме, всичко е подредено доста добре и безопасно, така че всичко се вижда и е достъпно и няма шанс да се повреди по време на транспорт. Машината отвътре, ето го триона, капака е монтиран, спирачката е освободена. Освен нея вътре в кашона имаме шината на веригата с предпазител, комбинирания ключ, който е стандартен инструмент за тая машина, и веригата в опаковка, на която е означен и модела на веригата. Ето го. Естествено, вътре имаме и ръководство за експлоатация, оригиналната книжка. Това е, което се намира вътре в кашона на машината. Моделът е много добър като тегло, изключително лека машина и за този иначе малък двигател дава много добро представяне. Предоставя мощност, която е достатъчно добра, а в комбинация с наистина ниското тегло е страхотна машина. При сваляне на страничния капак е необходимо да освободим спирачката. При включена спирачка капака не може да излезе от мястото си. Ето го. В случая вътре в капака е болта за опъване на веригата. Той се управлява отстрани с комбинирания ключ. За да монтираме направляващата дъска, слагаме първо нея. Веригата е със стъпка 3/8, нисък профил, най-често ползвания вариант при машини с сравнително малък двигател. Дължината й като полезна част за рязане е 35 см или 14 инча, което я прави универсална като инструмент. Монтирана по този начин, вече сме готови да поставим страничния капак. При него трябва да съгласуваме позицията на болта за опъване с отвора, в който би трябвало болта да влезе на шината. Затова предварително от винта изместваме болта, така че да е по-освободен. Ето го, тук вече е по-близко до задната шпилка. Поставяме внимателно. Сега със сигурност болта си е влязъл в отвора. Тук капака е плътно легнал по шината, шината е плътно по корпуса на машината и при това положение можем да монтираме гайките, без да ги затягаме окончателно, за да остане подвижна дъската, което ще ни позволи да опънем веригата. Така. С притягане на гайките на ръка, дъската остава подвижна, но хлабините всъщност са обрани. Опъването на веригата е доста удобно. То е от страничния болт. Опъването, както винаги, би трябвало да е свързано с повдигане на предния край на дъската нагоре. Опъваме докато корема на веригата се прибере в канала. И задължително веригата трябва да се движи свободно по канала си. След като сме направили тая проверка, вече може окончателно да направим стягането на гайките. След което задължително пак проверяваме дали всичко е монтирано правилно. При включена спирачка веригата е неподвижна, при освободена всичко е съвсем нормално. В долната част не бива да има провисване, така че в момента вече машината е подготвена за зареждане и за работа.